Светлето, така че... Славков да дойде. Ще снима след малко. Аз смето на него територия се откажа. Да, да. Искате ли, ако искате и тия буклуци да... Да може да почне на ваша територия като къв. Готови ли сме? В резултат на проведена специализирана полицейска операция от областна дирекция на МВР Ловеч и районното управление на полицията в Краян е разкрита поредната, подчертавам, осма поред за последните 11 месеца нарколаборатория на територията на Ловешка област. Този път на територията на град Краян. Както сами се убедихте, отново високотехнологични съоръжения за производство на марихуана, в доста голямо количество, над 2000 бройки са установени на място, две помещения, в които се произвеждат марихуаната и трето, в което се суши продукцията, съответно подготвя се за експедиция и за реализация на пазара. Искам излишно да подчертая, че всичките тези нарколаборатории, включително и тази, разкриването е в резултат на добрата, да ни кажа много добрата, не само професионална работа на органите на полицията, но много добрата съвместна работа на областна дирекция на МВР и окръжна прокуратура Ловеч, разбирайте, на ните териториални поделения в областта. Образовано е досъдебно производство днешния ден, преди няколко часа, по смисъл на член 354, алинея 2, връзка с алинея 1. Говорим за производство, цел разпространение на високорискови наркотични вещества, съответно и държане на такива вещества, тъй като са открити немалко количество. Говорим сухо вещество, сухо вещество. По-интересното в случая, че при проведените претърсвания и изземвания на трите лица, които са установени на място и са задържани, към момента за 24 часа, а в утрешния ден ще бъдат задържани с постановление на наблюдаващия прокурор от окръжна прокуратура Ловеч за 72 часа с цел внасяне на мярка за взимане на мерка за наклонение, задържане по стража. По-интересното, това, което исках да ви кажа, е, че при претърсване и изземване на домовете на тези лица, трите лица, двете са от град Луковите, едното от град Черненбрег, техните домове са открити повече от 20, около 20 000 лева и над 20 000 евро в единия дом. И най-интересното е, че са открити, така както разбрах преди малко, и технически съоръжения за заглушаване на мобилни апарати. За провеждане на разговори по мобилни телефони. С каква цел? Целта да те първо ще изясняваме. Както казах, лицата са установени на място, задържани са. И виждате сами, че се работи, вършат се процесуално следствените действия в момента. Между трите лица. Освен, че са криминално проявени двете лица в Нигерия, са проявени, криминално проявени, на този етап не може да кажем дали има някаква роднинска, ако в този смисъл питате, връзка или нещо друго. А чии са тези помещения? На които се намираме? Собствеността би трябвало вече да е установена към момента. Това е на юридическо лице, което не е от Ловешка област. Това мога да кажа, без да влизам в друго. Освен на зелената маса, има ли суха тревиста маса и то за експорт? Да, намерено е. Намерени са и суха тревиста маса, сухи вещества, които са готови за реализация на пазара. Но какво количество не можем да кажем в момента, тъй като продължават процесуално следствените действия. На каква стойност е всичко това? Има ли вече ясно? Ми, така като гледаме на пръв прочит това, което си говорим с колегите, отново става въпрос за десетки хиляди лева. Вероятно съоръженията, това е моя субективна преценка, съпоставяйки с останалите нарколаборатории, за които знаете на територията на областта, така като гледам от порядъка на няколко стотин хиляди лева са вкарани в тези съоръжения. Говорим за техниката, не само за производството, а и за сушенето, и охладителната техника, и самото напояване, въобще всичко това, което. Така както виждам в едно от помещенията, което прави впечатление, оттам съдим за сериозните средства, които са вкарани, за самите съоръжения.
но те се възстановят много бързо. Вероятно, вече са възстановени от реализация на някаква продукция. Всеки кабел води до съответния щепсел и контакт. Което означава, че ако говорим над 2000 бройки, сами преценете колко само кабели, контакти и щепсели има. Само това го давам като пример. Това е юридическо лице. Среди пък имало ли някакво производство? Това не можем да кажем на настоящия момент. Настоящия момент не можем да го кажем. Това ще го изясняваме следващите дни. Самата продукция може да се каже за колко? Не. Можем да кажем те първа. Това ще го каже една експертиза, която ще изчисли след като продукцията бъде прибрана, съответно изсушена. Един малко по-сложен процес, който изисква поне седмица без тимина. А от всичките тези 8 нарколаборатории и задържаните около тях има ли вече осъди? Има, да, има вече лица с влезли в сила присъди. Не мога да ви кажа точно за коя от нарколабораториите, но считайте, че първата, която беше в Довиренци, вече са осъдени трите лица. А връзка между тях открита ли? Между лабораториите и хората? Нека това да го коментираме след известно време. За да видим дали случайно няма някаква връзка от гледна точка на поръчител и след това хората, които реализират крайната продукция. На този етап не можем да го кажем това нещо. Говоря за лицата, които сме установили, задържали и някои от тях осъдени. За връзка помежду им не може да става. Има ли следи към организирана престъпна група на територията на областта с толкова много лаборатории? На територията на областта за сега такива данни нямаме. А и няма как да говорим за организирана престъпна група, тъй като ако има такава, трябваше да е в друго място. Знаете, специализираната прокуратура се занимава с такива групи. Какви са били криминалните прояви на тези двама? Измами? Значи това, което сме установили, едно от лицата те са на криминално досие, другото е било осъждано за измами и за транспортно престъпление, но точно не мога да ви кажа какво е транспортно престъпление. От леките. Не са имали... Не, по наркотици не, към момента. А те са назначени към това юридическо лице? В процес на изясняване това. Не можем да кажем дали има връзка. На първият етап. Дали това юридическо лице има връзка с лицата, които сме установили. То може да се явява собственик, а не можем да го кажем сега, само няколко час след разкриване на нарколабораторията. Това ще го установим, дали тези лица имат връзка с това юридическо лице. Ето, нали е собственик и юридическо лице, да е собственик на тези лица? Да, но има, карате ме да предполагам, възможно юридическото лице, което се явява собственик, да отдало под наем помещенията преди много време, както обикновено се случва. И тези лица да са го наели за уж някаква друга търговска дейност, а реално да произвеждат наркотици. Добре. Само да уточним тук какво е било преди. Как да го обявим място? Бившият Георги Димитров. А, това ако искате, да. За какво е бил този завод? Производство на... Това са, нека така да го кажем, стопански постройки на едно бивше голямо стопанско предприятие от град Торино. Някога това са били те. Тази нарколаборатория как беше открита? Случайно или по сигнал? Значи, когато работи МВР, няма случайни работи и няма сигнали. Това е оперативна работа, която в края на краищата завършва с една реализация след стиковка с прокуратурата. Тоест, днеска вие приключихте с... Днеска беше извършена реализация на, нека да го кажа, крайната фаза на оперативна работа от страна на служителите на полицията от МВР и районното управление. И такава е практиката. Обикновено, хайде, понеже ме питате за тези нарколаборатории, обикновено, аз не случайно казах, добрата съвместна работа на областната дирекция и окръжна прокуратура, разбирайте и териториалните поделения на полицията, респективно на окръжната прокуратура. Когато има добра професионална работа от съответните служби и тя е в координация с окръжната прокуратура, края на краища стигаме до реализация, резултат на което се установяват, задържат се лица, съответно се образува на момента досъдебно производство. А е възможно и преди това да сме образували досъдебно производство и в рамките на него да направим реализация. Това, което преценим. Тези, които са осъдени, за коя нарколаборатория в тази, които вече са присъдени?
Дойренци беше първата. Оттам тръгнахме. И след това вече аз им загубих. Бяха Летница, след това по Тетевенския край, по Луковицкия край, да не влизам точно с имената, Черневид, Румянцево. В Луковицкия край имаше няколко по селата, Дерманци, Торос. Два пъти на също не са по те са на... Даже според мен следващата седмица ще бъдат вкарани за още една две от нарколаборатурите. Така днес като говорихме. Значи колко два маса? Не, към настоящия момент с Кирчо това, което говорихме днес по едно, не мога да кажа най-вероятно в Румянцево той ще... Само няма да ползвам имена, които употребя. Да, да. Най-вероятно следващата седмица ще бъде вкарано за една от няколко лабораторията, която това наблюдаваш. Другия колега също, това, което аз съм направил, ще е за лабораторията. Ти реално и най-тежко на хората. Зависи от това дали ли взема да съм но на принцип говорим за реално. Колко години ли живи това? Зависи първо какво е обвинението. Това, за което говорим в повечето места, по така наречената алинея 2, която става въпрос за производство цел разпространение на високо рисково наркотично вещество в големи размери, ако не се лъжи от 12 години. Беше в най-лекия случай. Това, което предвижда закона, е повишаване на свободата. Всичко зависи от това дали лицето за този път е констатирано като излишки на това пълно. И е съден, както казахме, някой от тях преди това. Може да е в условията на децидив става въпрос тогава вече за този текст. Подписано на материалния закон. Всичко е строго индивидуално и се съобразява. Отделно тук в конкретния случай, това, което разбираме сега с директора, докато пътувахме насам, тези пари, които са намерени на место, там са намерени и други веществени доказателства, за които нарика. Доказателства ще се ползваме и можем да отидем за други обвинения. Ние какво ще намерим? Продължаваме, че ще намерим. Луковите в червен брат. Но интересни неща сме намерили. Интересни. Аз споменах само някои. Така че от това зависи какви обвинения ще има, освен за производство, цел разпространение на сухари. Е възможно. Добре. Да видим какво ще излезе. От кои са?